Оправете се с мен, докато ви давам апдейти за моя проект 30. През май успях да свърша 3 неща. Нещо, което се оказа всъщност доста значимо за мен, беше да си отпразнувам рождения ден. Съм от хората, които всяка година правят някакво празненство за рождения си ден. Бях решила, че тази година искам да си отпразнувам рождения ден. Имах достатъчно свободно време да организирам нещата. Парчето беше Late 90s, Y2K парти. Наех зала. Поръчах декора от Тему и от Shein и реших да украся сама. Исках да създам нещата по своя визия. В началото си мислих дори да направя някои от нещата за хапване сама. Обаче впоследствие реших, че нямам време и не ми се занимава и затова поръчах кетеринг, от който между другото съм доста доволна, с изключение на това, че направиха първописна грешка на тортата. Честно казвам, това не ме разстрои въобще. Приех го като знак, че нещата никога няма да са перфектни, но е важно да се радваме на това, което ни се случва и на хубавите неща. Второто нещо, което си бях записала, беше да си направя професионална процедура за лице. Започнах да ходя на фейс тренинг. Ако не знаете и не сте попадали на видео в моя канал, това са тренировки за мускулите на лицето, неинвазивен метод, дават много хубав скулптуриращ ефект. По 3-4 седмици, всяка седмица и определено мисля, че забелязвам много добър резултат. Има и някои други неща като процедури, които обмислям, но мисля, че мога да чекна това нещо от 30-те неща, които исках да направя. Третото нещо, което си бях записала и исках да направя и да свърша, е да си прегледам финансите. Нещо много важно, но гледам един път в годината да седна със себе си, да прегледам всички финанси, да видя къде се намирам, дали трябва нещо да се кътне, някъде другаде да се обърне внимание, да се разправя с банки и така нататък. Това също го свърших. Когато си прегледам финансите, винаги имам едно такова чувство за контрол на живота си и въобще се чувствам доста добре, когато видя цялата картина. Други неща, които са в прогрес, в интерес на истината, през май успях да чета доста повече. Съм започнала поредицата от Сара Джей Мас, Стъкления трон, която много ми харесва. Мисля, че дори ще ми хареса повече от Дворовете. В момента съм на книгата Огнената наследница, като аз четох Острието на Асасина 3. Сега според мен започва най-интересната част от тая поредица и нямам търпение. До тук между другото съм свършила 15 неща от списъка си с 30 неща за 30-та ми година, което е доста добре, защото вече сме юни, а аз съм точно на средата, т.е. мисля, че ще успея да свърша абсолютно всичко. И това бяха моите апдейти. Надявам се да ви е било интересно. Ако имате някакви въпроси, нещо ви е по-интересно или искате да споделя повече,